Дизайн и красота. Това е първото словосъчетание, което ни хрумна, когато видяхме LG New Chocolate BL20. BL е серията на LG Black Label, с която те се опитват да покорят върховете на модните тенденции. И така неусетно таргетираме хората, за които е предназначен този телефон. Черният му дизайн го прави изключително респектиращ, когато го слагам съчетанието с червено е наистина прекрасно. Макар и в сладното положение, този телефон е много удобен за работа, при положение, че придобива значително по-големи размери. Първо обръщаме внимание на дисплея. 2,4 инчов, много ярък с наситени цветове. Под него са стандартите за серията сензорни бутони с управление за менюто. Те са с червен цвят, който се вписва в дизайна на дисплея. Левият бутон е за мултитаскинг. Тук може да намерите вашите отворени приложения, докато десният отваря списък с менюта, които може да избирате посредством това какво желаете. Прогноза за времето, търсени контакти, календар и други. Менюто е с стандартните иконки, като под менюта се появяват във вид на списък. Трябва да отбележим фактът обаче, че всички функции се изпълняват много бързо. Нито едно приложение не ни е накарало да го чакаме, втренчени в екрана от нетърпение. Освен тези неща, BL20 разполага и с 5 мегапикселова камера с LED светкавица. Но за снимките нямате кой знае колко пространство, 60 мегабайта, но допълнително има и слот за SD карта. И така, нека си го кажем направо. LG е повече моден аксесуар, отколкото мултимедиен телефон. Той не се отличава с кой знае какви характеристики, но за сметка на това с него няма как да останете незабелязани.